И днеска играем Minecraft минигеймси. Ще снимаме Skywars. И как Skywars? Не, няма да е тим. Може другия епизод да снимаме Skywars Team. Ако искате. И айде. Тук ще го скипна. Скипвам го. И играта започва, хора. Напълни съм много бързо. До сега бяха 12, вече станаха 11. 5, 4, 3, 2, 1. И започнахме сега. Къде сме? А какво да играем? На Skywars. Да подарам. Не. Момчета не са ли гай? О, даймонд! Сет! Диаманти. Диаманти, не сет. Диамантината братва, знаете ли, че на Skywars е по-силна от диамантения меч? Не знам, много. Чупете често, защото аз В честа имаш и брони. Да, хора, чупете честовете, защото айтъм се връщат вътре. Да, бе, наистина голям бък. Големия бък. Най-големият бък на целия свят бък е също. Точно бък. О, този мап е мега якия. Забравих да се представя, че пак съм ескимос. При нас И ми вече в другите два клипа са представени. Хората няма как вече да не знаят. Да, съжалявам хора. Що седиш? Мангал! Вой! Педерас! Не бе! Какво правиш, има малки деца, бе? Съжалявам. Какво прави? Те някакви филма да ви каже, малките деца ще прибият, бе! Ще вика, мамо, видите как свода е, че нормален ли си? Съжалявам, радът нас ще го скипна. Но, и събрах се хора и започвам на 7. Ето там, по 4. Сега някой ще излезе там. Не, започнах. Това мап. Не го знам. Вие какво правите? Не се лигайте. Аз направена булка! Съжалявам, хора! Как да бе, хакер? Хакер! Съжалявам, той иска ме убива! Още една игра и вече край. Хора, както видяхте, сега имаше хакер, който веднага имаше флай хак, където може да лети. Но мразя като има хакери. Не знам. И така, скип. И една пак, играта започва и същия махмай. Не. Това е по-бак. Спомням, какво сега ще има хакер до мене. Ще дойде да му уби. Ти са живни. Няма, че види. След долу ще ме видя. Мане ще види чертичката от името. Да. О, видях диамант. Къде? Ето го и не го видя. Чакай. Ооо! Ще направим диамантен меч. Красив. Ето как... не! Това не е хакер. Хора, съжалявам, но това е една победа. Това беше от клипа. Не забравяйте да харесате и да се абонирате. И... За това малко се съмнявам, ще го харесате. Довиждане, защото много пълнахме. И чао!